Здравейте! Насочили сме се към старта на Тур Странджа. 4 септември и сме тримата от запаса. С нашия приятел Павката. Е3! Да. Отряд Е3! Отряд Е3. И сме решили да направим маршрута за един ден. 170 км и около... Колко казвате нивелация? 2600 и нещо. 2600. Така ли? Аз съм си чуй по-малко от теб. Добре. Малко ми кабелки обаче. Това е центъра. Сега ще минем по централната тук част, пешеходната улица. Ето табелката. Тур Странджа. Кафета, заведения. Общо взето много приятно градче. Човек може да се позабавлява, ако реши. Има къде. Дали ще е Тур Странджа или друго Странджа ще е. Ете, сме накрая. Нещо скъс може да е. Именно. Къстри букви ли? Keep your positive. Между другото тук точно изкарват от сладолет от едно време. Тия машинките. Уникален сладолет. От подбалканската има едно място с едно времешен сладолет. Не знам дали сте го гледали. Да. Добре, какво беше селото там? Това е на Сопот, има една... Не, това е точно под Бяла река, там някъде това заведението. Аха. Тук сме нагоре. Надесно ли го да? Да, надясно. Ако го дава надясно, значи... Дайте надясно. Значи тук сме надясно на главната. По край Яна, магазин Яна, сме нагоре вдясно. Ага. Не може. Ако не гледам място. То и направо ще излезнеме. Не носи също място, но сега ще си го минем по трък. Миналия път шкарпирахме тук направо. Миналия път го карахме по табелите си. По табелите. Кога друг път ще караме в център? На централната улица в средата. Да. Изненадахме го. Изненадах, сърпрайз. Тия път къде излезеха. Лудите с колелата. Това е съда на Елхово, а това е районното управление. Ето тук минаваме покрай него. Новите патруги. Между другото, с Павката за втори път отиваме към морето заедно. Първият път беше на Комен и не. Това беше пешеходец. Ама той беше пешеходец, ние с колела. Аз попълня. А най-интересното е, че спехме на едни и същи хижи и километрите, които ние минавахме с колелата, той ги минаваше пеша. Сега пак сме заедно към морето, ама с колела. Този път сме с колела. Да, 4 години по-късно отиваме заедно на море пак. Хубава работа. Нали? И ние? Така. Вече не е интересно. Ама всъщност това са най-парта на пута до морето. Другото е от гора кола в Горезово. Аз това го мисля само разходващи. И го мисля Дунав Ултрас с апгрейд от Дуран Горезово цялото. О, слънце! Аре до година заедно. Ние Дунав Ултрас го мислим отдавна. Ако искате до година. Ама виж, това ми хареса с апдейта. Веднага го апдейтнаха. Да. Само тук някакво се е. Те са долу още колко, 4 или 5, колко
Ами не помня точно. 5 или 6? Бяхме заделили 7 или 8. Абе 560 ли бяха километрите? Да, да. Към 560 са. Ама, съображението като цяло. 1200 горе-долу. Значи до година... Абе, тя е 200 км, само малко. Аз мисля да сложа такива дисаги и раниците да са на колелото. Това да е. Палатките. И къде замръкнеме там? Да. Да, тук май. Няма много вода. Да. Дръж! Браво! То може и по камъните. Намокри ли се? Не. Браво! Успяха му накрая, ма един камък ме подхлъзна и ме завъртя обратно. Да. Без малко да. Тук сме вляво. Един път е така на... Нека да змия. Забравих на кое беше. Аре, не беше. А не. Отсетих нищо, карах ми. Не взех фотография, има 16. И аз лях през една река, до коленете почти. И той вика, не можах да те снимам, вика, дай отново. Вика, Мари, още един път, още един път вътре. Да повториш? Както, да мога да нагласи да снимам. Ай, сега докато чисто гулите. Километър е 13. Излизаме от село Маломирово и се насочваме към село Раздел. Тук вече е граничната зона, така го водят. Така че най-вероятно ще имаме и проверка от гранична полиция някъде по пътя. От патрулите, което е добре. И продължаваме към Странджа. Наблизо се намира и водоем Студен кладенец. Много готино микроязовирче за почивка и отдих. Ето е групата. Набира скорост. Продължаваме. Пристигаме в село Ситово, километър 31. Като аз пуснах малко по-рано навигацията, може би с около 2 км ми дава повече от реалните, които са. Демек 29 км. Тук трябва да има чешма да си напълниме шишетата и продължаваме към село Воден. Той да води сутринта. Това беше много неврологичен, той ще дърпа точно се заежда вече. Тя вика, но той е Вайло вчера, нали, плата, вика, да си още тръгне. Утре вика, ти ще водиш, вика с край. И да, сутринта къде стана, тя каза, не. Вика, това тя е жена. Обаче викам, нали, го променим, дали прогноза едно друго. Половин часа говори. Добре, нависам. В този момент се включва психологически, това знам почва играе. Какво ще сменя маршрут, али що? Нали?
името, вишето своето, нали? Ами, аз съм си платила да мина през Бъндеришки и съм дошла само заради него. И само се изцепва. И няма тук заради някакви бабички да сменяме маршрута. И она отстрани 70 годишна само се обръща. Кой бабичка, е? Направо превъртя играта. Не, какво става, бати шоу. Как де сменихме маршрута? Сменят на мене, да. Може другия колега. Още вика. Дърпо настрани, вика. Не толкова да беше подал, вика, така си на момент. Това си защо... Ама това на изпита, така ли? Абе, то си специално в изпит. Нон-стоп. И смени са колегата да води. И точно сте на портата пак обратно. И като почна пак да треска. А то точно от портата надолу, яко сняг си машината останал. А юни месец, ама то беше останало. И точно колко добър карал. Влезахме в Шарково, село Шарково, километър 35 и продължаваме към село Воден. Тук има малко ненадолно. Газ. Тук сме направо. Тръгваме направо и почваме черен път. Тук беше черен път, нали? Да. И продължаваме с пълна газ. Оттам, като казах, към повече никой спиране, даже на крак, нали, ям и обикалям в кръг. Значи не съм спряла от силно Ярово. Аз ще никъде не съм спирала. Това не дека да стигаш. На пръв път се прави това. Спирай да покая. Ако всеки няма обичава. Колко се е последна грешка беше, че след като спрях, нали, като приключих, седнах и то без да разтегна накрая. И седнах и вземах една бира, значи 5 глътки и викам чай да стана.
момента, в който тръгна, ставаме на земята. Е така 10 пъти накрая легна. Един час не мога, ама аз се осъзнах, То от бирата, бе. Не от бирата. От сядането, защото седнах и край. Да. И последния един час някъде бях извън орбита. Просто не знаех какво прави, какво говоря. Да, има това много, бе. И чак после, нали Аз, примерно, няма да мога да го направя това нещо. после В този се момент. рестартираха, ама. Да. Тогава вече бяха затегнали колене и всичко. За мен в момента това е непостижима цел. Казвам. За ходене, какво? Трябва Без тичане, ходене. дори ходене. Тая едната моята приятелка просто с 8 минути не успя да влезе във времето. А тя си го ходи турболежирно. Да. Без никакви напрежения. Просто 8 минути това. Ама вика, просто накрая не може. Знаех, че виждах, че отивам към финала на 1 километър, обаче вика, защото все ме беше тая. Да раздадем, а? Сега просто на тия места да се възползваме. Той сме как? Давай. Мире, давай, газ. Турбината. Да. Ето това е останало от пожара покрай село Воден. Всичко е изпепелено. Всичко е изпепелено. Тук е било страшно, страшно било. Село Воден. Километър 45. 8,22 като час. 8,5. За сега се движиме добре. Продължаваме. Цялата гора е изгоряла. Вече навлязахме в гората след село Воден. И абсолютно всичко е изгоряло. Не знам, този пожар е възможно и от мигранти да е предизвикан. Ако са правили биваци някъде и са горили нещо. Не съм сигурен, но пораженията са жестоки за околната среда.
Влязахме в село Горска поляна, километър 52, час 9 часа. Продължаваме на следващото село. След малко ще излезнем от тук. Влизаме в село Момина църква. 60 км. Да не сгазиме по трет. Километър 60, час 9:40. Средна скорост 15 км в час, без да си дава въздух. До тук е изключително приятен маршрут. За сега преобладава асфалт. Минахме и през черни пътища, но като цяло преобладава асфалт. Добре, че подсети. Айде. Стигнахме до една беседчица с много хубава чешма. Сипахме водичка и продължаваме. 65 км сме. Старт. О, Факия. И след малко поемаме по черен път през Странджа. Километър 68. Час 10:12. Спряхме да покапнем малко водичка да заредиме. Там се позабавихме. Сега пак сме по кончетата и продължаваме със свежи сили. Село Факия. Центъра на селото. Там Свети Димитър, 1895 отпрем. Здравейте! Добър ден! Айде тук дясно. И пак десна. Здравейте, момчета!
Долу ти си свърнат буклуците тук в България.
важна информация. Тук преди изкачването има чешмичка. И трябва да се заради хубаво с вода, защото нагоре няма, нагоре вече е безводно. Turn right. In 10.2 kilometers, turn left. А селото се казва Голямо Буково. Забравих да го спомена. Така. После е Бър. Имам още по-малко от 20 км до Звездец. Там ще ядем сладолед и студени напитки. Ще направим една почивка около 20 на минути и после продължаваме. Близнак. Влизаме в село Близнак. Имам още, мисля, че беха 3 изкачвания и стигаме Звездец. Там днес ще ни бъде по-голямата почивка. Звездец. Навлизаме в село Евренозово. Ударихме 100-ния километър. Тук някъде трябва да свиеме наляво. Остро наляво. Звездец 8 км. 8 км още. Часа е 12:55. Още малко и ще има почивка. Стигнахме Звездец. Километър 107. Час 1:30. Като последния бър тук от селата до Звездец направо ми тръпна ток. Сега ще седаме, ще се наядеме, ще отпочинеме, събераме малко сили и продължаваме. Вихме се малко от тръка, слезахме към чешмата, да нагледим чешма, сипаме студена вода, да се позамиеме. Наядохме се и продължаваме. Излизаме от града и свиваме вляво. Отбиваме се от главния път, след което мисля да спреме на погледната на гледката, там откъдето се виждат меандрите на далека. Долу при знамената свиваме вляво и продължаваме. Стигнахме гледката за меандрите на Велека.
Ето. Красота. Уха! Е, такива. Как се вие, а? Да, бе, ама. Много джунглата направо е дивак. Трябва да стигнем в далечината долу, където се вижда възвишението. Аз мисля, че се вижда повече реката тя. Тя почти не се вижда. Почти не се вижда. Има на телефона се вижда боя, ама. Гъстака? Връщай се! Тук сме наляво! Тук е! А? Трака е тук наляво!
не е пресъхнала да тече. Това безводие доста чешмите са. Километър 138, час 16:50. Минахме моста и се насочваме чешмата и се насочваме към Кости. На Кости спирам пълно кафе, нещо поли и оттам газ към Ахтопол. Като преди Ахтопол ще минем през село Бродило. Айде, чао! И така, километър 158, часът е 18, навлизаме в село Кости. Сега ще пием по едно кафе, по една колечка, 10 минути почивка и продължаваме на следващата цел. Дясно, надолу сме само. И на центъра спираш за кафе. Да, там е кръчмата от центъра. Хайде! Ясно? Даже наш по. Там са много готини пеките. Направо там ще долу да вземем. Здравейте! Next. Слънцето е високо, имаме време. Мисля, че ще стигнем на крайната цел. Kako? Yes. Браво, банда! Ja sam opišten. Браво, ей! Bago. Това ти е здата. Да. Как така? Ами, тук беше най-добре. Стигнахме последното село и от тук Бродилово. Тук тръгваме и скачваме. Имаме 2,5 км изкачване, после малко равно и вече спускане към Ахтопол. Общо взето сме на финалната права. Супер! Тук вече котлетата са се приготвили за сън. Блажен. Айде, на чешмата.
Тук е гняз. Тук е доволно е вълнал. Там имаше един трап, той се заобикаля вдясно, Павка. По-надолу, да. Да знаеш, дясно се заобикаля. В гората има обход. Добре, подскача си. Жива и здрава е. Ау! Ами да. Ми то точно там е пътя, в езерото, брат. Да. Е, бати, тук много е валяло, момчета и момичета. Точно оттам се заобикаля, обаче е езеро. Да, бе. Верно ли? Е, там трябва да се качим в десно. Да, видял го. Е, бати шипките. Добре. Тук много е валяло. Бати трапа. То трап сигурно е дълбок и надолу потъва водата, бе. Баси майката. Тук сега имаме изкачване. Последното изкачване. Километър 178, вече сме в Ахтопол. Последни метри до финала. Спускаме тук надолу правата и финишираме благополучно. Газ! Давай! Газ! Газ! И долу сме вляво. Ето е групата. Групата пристигна в Ахтопол. Газ! Turn right. Turn left. Да се знае. Само да внимава да няма на брат. Малят всекъде калфърчи от мене. Тримата от запаса. Approaching right turn. Да. Опасен е.
После ме. И финал. Turn right. Finish line in 105 meters. Чакай, бе, има малки деца. И финал. Мале, много е мръсно, няма го да го тук. Само гледай какви са. Тя съм метнал ръката. Само гледай какви са. Као. Као, као, као. I know it is hard to fall in love when you feel blue deep inside your heart. I'm sure you got so much love to give. Believe in me, I can let it shine again. Surrender, baby, please surrender.